Днес ще ви разкажа приказката за червената шапчица. Имало едно време едно малко момиченце, на което всички казвали червената шапчица, защото не знаели името й, а момиченцето винаги носело на метало с червен цвят и с качулка, която приличала на шапка. Един ден бабата на червената шапчица се разболяла. Майката на момиченцето сготвила супа, сложила я в кошница с малко хляб и масло и извикала дъщеря си, червената шапчица. Мило момиче, ела, баба ти е болна и аз приготвих малко храна, ето в тази кошница. Ще я занесеш ли, моля те, на баба ти, за да си хапне, да събере сили и да оздравее по-бързо? Да, разбира се, мамо, но запомни, момичето ми, не говори с непознати и не се отклонявай от пътя, който знаеш. Върви само по познатите ти пътеки. Да, разбира се, мамо, казала червената шапчица, взела кошницата и тръгнала. Довиждане, мамо. Вървяла червената шапчица, докато стигнала входа на гората. Още на входа на гората я срещнал големият лош вълк. Ау, от глад умирам, на кого съзирам, червена шапчица е туй. Здравей, червена шапчице, къде отиваш? Червената шапчица забравила съвета на мама да не говори с непознати и разказала всичко на непознатия вълк. Отивам при баба, тя е болна, ще й занеса храна в тази кошница, за да оздравее по-бързо. А баба живее до тук по тази пътека, в края на гората, в жълтата къща. Каква добра внучка си ти, казал вълкът. Баба ти сигурно много ще се зарадва на един букет с цветя. Ако минеш по другата пътека, ето там има много цветя. Ще направиш голям букет за баба си. Каква добра идея! Благодаря ти, вълчо, казала червената шапчица, отново забравяйки съвета на мама да не върви по непознати пътеки, и тръгнала тя да бере цветя, но не знаела, че тази пътека е 3 пъти по-дълга и ще отнеме много повече време, докато стигне до баба. И така, червената шапчица тръгнала да бере цветя, а през това време вълкът изтичал по късата пътека напред и намерил бързо жълтата къща, влезнал вътре и изял бабата. Облякал ножницата й, легнал в леглото и зачакал да дойде червената шапчица. И ето, че след още няколко часа червената шапчица най-после пристигнала. Бабо, аз съм червената шапчица. Носи ти храна, за да оздравееш. Остави на масата и ела при мен в леглото, момичето ми, да си стопля малко, а и да те видя по-отблизо,
казал вълкът с престорен глас. Червената шапчица така и направила, оставила храната, легнала в леглото, но баба й изглеждала по-различно от обикновено. Бабо, защо са ти толкова големи краката? За да тичам по-добре, момиченцето ми, отговоря вълкът с престорен глас. Бабо, защо си ти толкова големи ръцете? За да те прегръщам по-добре. Бабо, защо са ти толкова големи очите? За да те виждам по-добре. Бабо, защо са ти толкова големи зъбите? За да те ям, казал вълкът и глътнал червената шапчица наведнъж и заспал с огромен корем. През това време пред къщата минал ловец. Той видял открехнатата врата и влезнал да провери всичко дали е наред. Чул как хърка някой. Видял вълк с огромен корем. Досетил се, че може да се е случило нещастие. С ножа той отрязал корема на вълка и оттам излезнали червената шапчица и баба й живи и здрави, малко оплашени. Те много са се зарадвали, прекърнали се и благодарили от все сърце на ловеца, че ги е спасил. След това сложили камъни в корема на вълка, ловецът го зашил. Вълкът се събудил, видял много хора около него, оплашил се, опитал се да избяга, скочил през прозореца, но, уви, камъните натежели, той паднал и се счупил краката. Бабата изяла зубата и оздравяла, а червената шапчица се върнала при мама.